Скъпи приятели, вече 26 години издателство СЕК е единственото специализирано издателство за строителна литература в България. В онлайн книжарницата ни можете да се абонирате за 3-месечният справочник за цените в строителството, хартиен или онлайн вариант. В онлайн справочника, освен цените на СМР, материали, труд и механизация, можете да разгледате и да разпечатате единични анализи за всеки вид СМР. Строителен обзор е месечното ни списание за икономика, организация и технологии. Издателство СЕК публикува книги, полезни и необходими в ежедневната работа на всички, които имат отношение към строителния процес. Инвеститори, възложители, архитекти, проектанти, консултанти, строители. От 20 години екипът ни успешно организира и провежда обучение за процеса на подготовка, ръководство и изпълнение на строителството. Ще се радваме да бъдем полезни в дейността ви занапред.